аз съм Дани и днес тук с мен е скалата. Ако не те не е хубаво, няма нищо. Давай! С скалата ще играем Draft Challenge. Днес малко някакво да правим. Надявам се да бия скалата. Ти си ми дал лава хаунд. Мерси. Така. Съжалявам ако скалата не се чува. Но просто... Айде. Аре! Айде, той няма мърда, бе. Той ще спре да мърда с. Аз ще падам тази игра, то се е видял. Скала, имам изненада за тебе. Искаш я видиш? Ето. Мини пекабатка. То се е видял, че аз ще падна, аз някакво да играя. Са лигави. Спусна един бутър. Той Battle Royale няма би демиджа. What? Сега ако ти вкара демиджа. What? Ако те бия, той ще бъде някакво... Знаеш как ще си тролна? Знам, ти ще си доста тролна. Ти по-откъде знаеш? Два принца... Yes. Не! Добре, 1-0 за скалата. Едно бе, не две. Да. И чакай сам да покажа. Ето аз това тук съм аз. Чак, ето и тук е скалата. Да, те моите планове имат някакви имена. Що бе, кефът ли там? Имената. Да. Да не ми дадеш някаква яка карта. Нямам батерия. Съжаление. Късатия сега пред мен имам някакви слаби. Имам, значи, квиз, зап, полшанката, която е тази полшанка. Какво правиш, бе? Аз ще го оставям. Аз ще се оставям. Не поставям се. Ти чак трябва ли цели искаш да се оставям? Ай. Ти пак си ми дал лава. Той е лава ход и нос късме. Да, супер, направо. За мен е най... Това е преди. Я да я видя. Толкова всяко комбо, брат. Опа! Не! Моля. Абе, кой ти е, брат? Как хора, нека да продължим. Френдли батъл искам.
Гледай са, остави го. Докато свършиш това. Той е. Да съм ти легендарна карта. Легендарна карта. Какво правиш, бе? Сега се мори, разбирам още. Сам таки карта падала. Не, някаква карта ми се е падала през цялата игра. Крие мярча от това, като идва. Храна ти бил моста. Что пуснах то е? Еса. Аре бе, убийте го. Абе стига бе, стига да бия бе. За първи път го казвам точно. Аре стига да бия бе. Гледай го! Много си гаден. Айде да... Аз съм... мистика. Повече не играй класика. Повече не играй класика. Айде! Повече не играй класика. Аз съм пълно. Нищо. Не вече мога да пускаш кота. Така, моите зверове. Не. Пари стига. Подготвя се. И точат от колата. Точно пътуи ни. Как се разминава? Как Валкирията ще е по-силна от моите зори? Не го разбирам. Тези арчери. Чакай, заснимам. О, да, заснимам. Да.
Батъл рама. И кой е на картата? Ако се апдейтваш. Би доста демо. За мен тя е добра карта. Стави си каквото си искаш. То състои нищо не направиш. Айде. Аз този Джан Спирит на мен е една от най-любимите карти. Да. И ако ме биш изчакал още малко, ще да стана. Гледай как ми спори скидите на мен. Това доказва, че аз нямам късмет просто на драфта и за да ти става. Ето, е ти хубаво. Това доказва, че аз нямам късмет на драфт. Чаленджа. Това доказва. Добре. Айде още една битка и да спирам. Това ще пуска. Това с 100 съм ли победим. Сега има да фарма закон честна. Мисля да правя честна опеника, ама за домързя. И що? 5 минути по-късно. Аре, после нещо е. Ето. Аре, после нещо е. А я виж аз кой имам на арчерките. О, фал, брат. Не, точно ти им беше най. И аз сега мега минена. Няма копираш, ей. Той е. Ко правиш, бе? Сега набих се. Не! Аре, бе, Уизър! Хайде, хайде. Няма да набиш. То твърде слаб, за да наби. 100 дек по-мана повече, що не играеш с него. 100 дек. Ще я поя. Яка е този дек, знаеш какъв е яка е, да го ли виждаш? Не, вече не е. И така. И от тук така. Не знам, чудо. Това тук ти се останат, тут ти е с категория, колко си желат. Стане, мъчно. А ти искаш да бия, добре, бе? Що ми искаш? Спорихте всичко, човек. Виж, даже няма да коси шарчерките. God game. Ти как да ми... Уху! Ти да много ме скиеш. Абе, къв си ти, бе, да ти има валкирията? Ако сега ме би с този дик, повече не играе баш. Ге, бе, къде пускаш този смутен дълго? Ох, аде. Добре, хора, това ще е от този клип на Clash Royale. Ако ви харесва, дайте палче нагоре, абонирайте се за канала и чао!